И какво става, хора? Аз съм Нили БГ, тук с мен е Дитко и... Как се пише ютуба? Скайлар Саколев и... Кой беше? Дитко. И тях е, и Влади. Ние играем CS. Аз убих. Аз влязох и убих двама. Аймбот е хакер. Още не е видяли на цепи в хета. Ага. И вика, че играе от 10 години, пък още не... Например, на онзи завой, там изобщо не се е показал и на убива. Аз пък я играя преди 100 години. Ей тук е те, Всички ти играем преди... Не, ние двамата с Владо я играем. Преди 3 години. Да, и аз. А пък Дитко преди 2 месеца. 3. Няма години. Ето го е. Аз съм с някакъв тъп снайпер. И как му убиха, бе? Ето го е. Задника цепи. Братле, той се обикаля. Кой, бе? Някакъв обикаляше. Оби. Искам мемка. Нямам пари. Аз имам. Купете ми оръжие. Нямам пари. Аз имам 0. Аз имам 0. Аз ще трябва с пищак. Неделчо, пази ма. Не мога, аз съм със снайпер. Как ти да... Къв си те? Аз зато виждам. Гледай, аз никой не мога оцеля с този глупав снайпер. Човек титис и най-сетне да убива някой. И убиха мале. Я кликни. Няма да кликна. Човек, посуването и обиждането се наказва с кик и бан. Стефан беше наказан. Аз го убих този. Някой снима ли? Не, ти. Да, освен аз. Аре. Следни. Къде? Вижте, аз где съм е. Къде си? Върху задника. Ей, а Дидо, що кликна, бе? Въй, той бях аз дет кликнаха. Що е? Аз бях кликнал и без той. Вижте, трета трупа. Гледай, че още един хакер влезе. Който аз ще играя с пистолет. Наши бантура е. Аз взех снайпера. Браво, този пак излезе. Аймбот ли, бе? Да, но влезе някакъв друг хакер. Ане, какъв е си? Супи, бе. Яра, давай, отмъстих се, с който умря. Аз. Да, отмъстих се бил. Аре, бе. Ууу. Чао. Аз направих прав. Ти чакалиш. Аз стрелях, дет ми дойде. Хора, линка в описанието, линковите на двамата ще ги има в описанието. И моя служи неделчо. Не го знам това. После ще кажа. Дидо, що уби? Тук съм аз е манго. Аз не мисля, че си. Давай, наш. Аз убих двама, има убий един със снайпер. Наш е. И сега се връщаме. И така, хора, върнахме се. Къде ходи? В клипа, след клипа ще кажа. Дай на място. Разбрах къде. И аз разбрах къде. Къде? Клипа не мога да го кажа това. Хо. На кой ти дал да ми цепиш хлета ти, бе? Където опитал се? Ой. Аре, бе. Хора, където опитал се? Там долу. Бичо оцелял го така. Без таки с работа на клипа, бе. Дидо, ай после да чакалим. Айде. Дидо, прото. Аз чакаля. Кой вика те, бе? Дитко. Аз съм чакал.
без да уби... Ей, то се обикаля! Те и тримата обикалят. Чак сега ли я разбра. Нали ярд играем? Ама аз от деда знам, че играм ярд. Браве, задник. Ти беше смешно. Ти как са хиле. Пък си как му викаш, браво бе, задник. Чак не може да такова, не може да се вземе. Да. Тук. Ама те те убиха. Браво бе, задник. Дидо, ти много яко се хилиш. Да бе. Чакай на името на Имари. Ропсна грешка. Ли. Убих и двама човека. Аре, как сте? Всичките ги убих аз. Аз ще разкажа аз играта. Делчо, видя ли ми името е? Да. Много такова. Да, ти копираш само от мене. Малко первезно. Малко первезно ти име. А? Цели години обаче. На 17 кръв ма остави. Да, Кой трепе джидове? Аз. Тихо е. Няма хареса, защото е много яко. Ей, кой ма кили, бе? ти го казах обаче. Чекайте. Гледай, той не може да се вземе човека. Ще кажеш, че повръща. Как прави? Да, си хакер голям обаче. Аз ли? Ей, Що? Гледам. хакерче. Къде е Владимир? Где го ще продължава? Дидо, видях ги улицата в Владо. Първо, тримата са там. Не знаеш. О, Типи са. Где са, бе? Ето го, ето какъв то са, какъв? Ами, ти трябва да се читач. Да, ти Владо горя пак. Бомбата сама ще гръмне и тук, нали? Доста, какво прави тука? То не умря по нас. Сега ще им разкая играта на тия. Ти видиш доста смешно, брат, е това. Бум, бич, get out the way. Ари, бе! Вие знаете ли, че сте в клипа? Да. Сигурно. Дядото се. Бах, това не. А, не. Защото Защото телефона и от компютъра ми е един и същи акаунта. Не. Ари, бе! Гледа. Гледа на 24 кръв ще умре. Паче, яки от нас. Колко време клипа е? А какво викаш? Колко време е клипа? Не знам. Аз сега след това игра ще го спирам. Много в този пак влезе бахване. Кой бе?